Вече трябва да имам връзка с Цветослав Цачев, главен инвестиционен консултант в Елана Трейдинг, за да коментираме пазарите. Цветослав, чуваме ли се? Отлично. Здравейте. Безспорно хита на седмицата беше факта, че биткоин за първи път в историята проби нивото от 50 000 долара. Това ли беше звездата на седмицата? Определено пазарът обича да вижда такива кръгли числа да бъдат преодоляни. Разбира се, биткоин не е единственият актив, който поскъпва. Видяхме нови рекорди на Уолл Стрийт в началото на седмицата. Видяхме така възстановяване на петролният пазар. В същото време пък има и изоставащи, разбира се. Златото се представя сравнително слабо. Може би биткоин успява да му вземе така част от блясъкът и поради тази причина да изостава, но мисля, че причината е свързана с лихвената политика. В същото време през седмицата се коментираше и много какво ще се случи на това изслушване пред Конгреса по отношение на скандала с GameStop. И тук имаше известно напрежение и сред по-големите компании в финансовия сектор. Всеки се чуди дали всъщност това няма да доведе. Те кого трябва да изслушват? Влад Тенев ли? Не само. И други участници от пазара. Като идеята е, че е възможно да видим едно по-строго регулиране на пазара или по-скоро либерализиране на пазара всъщност. Да отиде там, да бъдат насочени тези регулации към отпускане на възможността всеки да търгува и да прави каквото си иска. Какво става с акциите в Америка? Много близо са до рекордни стоености. Според мен това, което виждаме, е просто едно забавяне в все още недокоснатия възходящ тренд. Нещо съвсем нормално, което да случва. След всяка стъпка нагоре следва едно леко забавяне на темпото и отново после виждаме покачване. Още няма признаци, че настъпва сериозна корекция на пазара. Под сериозна корекция има предвид нещо от рода на 10-15%, защото смятам, че следващите месеци тя е напълно възможна и това ще бъде едно много добро начало за покупки за тази година, която преминава под знака на големи стимули, на печатане на пари и на покачване на индексите, което смятам, че има потенциала да продължи. Ама има шанс и да не се случи такава корекция, нали? Корекцията би трябвало да се случи, защото тя създава условията за по-трайно и нека да го кажем така по-стабилно покачване на пазара. Ако тя не се случи, ще видим едно много бърз растеж, който бързо ще загуби на темповете си за покачване и всъщност може да създаде условия за още един по-сериозен спад по-късно през годината. Когато видим някаква реакция на централните банкери от гледна точка на това те да ограничат стимулите си. Знаете, всички говорим за инфлация, но когато тя се появи 2-3% инфлация, тогава вече ще бъдат наложени някакви ограничения на тези стимули. Дали държавите ще спрат да имат толкова държавен дълг, дали централните банкери ще оставят по-високо ниво на доходността на облигациите, което да се покачи да се отрази върху всички реални лихви на пазарът, върху кредитите, върху ипотеките. Кога ще се увеличи тази инфлация? Кога го виждате вие? Много интересно. Очакване за цялата година ще расте инфлацията. Това са преобладаващите очаквания. Но аз смятам, че това ще се случи предимно през втората половина на годината, защото първо трябва да видим връщане на икономиките в нормалното си отношение на работа, което не става факт, все още виждаме някакъв вид затваряне на икономиките в световен мащаб. Другото нещо, което е, че това ще се види най-силно при суровините, където има ограничения на добива, някакви проблеми с доставките или с производство, които всъщност са наследство от COVID-кризата. Смятам, че петролът няма да поскъпва чак толкова, че да създаде предпоставки за мащабна инфлация. Сега в момента е около 60-65 долара в тези нива се котира. И смятам, че ако видим малко по-високи стоености, съответно ОПЕК ще реагира и ще увеличи предлагането. Тоест тук имаме резерв на предлагането. Но при някои метали това не виждам как ще се случи толкова лесно. И това може да доведе до резки скокове. Например, цитира се, че има постоянно голямо търсене в момента на сребро
Много интересно, защото явно сребърните мини не успяват да произведат достатъчно, за да покрият търсенето. Така, че... Самото сребро не беше ли и то обект на такова изкупуване, каквото беше акцията на GameStop? В много малки мащаби, все пак това е пазар, който е за трилион, трилион и половина долара голям. Но сега в момента големите производители, също големите производители на електроника, които са, може би, представляват значителна част от търсенето на индустриалното сребро, което е 50% от пазара. Всъщност тези големи производители срещат затруднения с това да си набавят сребро. И поради тази причина, това, което те правят, е да купуват, когато има възможност. И това може да доведе до някакви скокове на цената. Но аз го давам като пример за нещо, което ще се случва през втората половина на година, като проинфлационен фактор. И може да изпреварвам въпроса, какво всъщност трябва да се инвестира в такъв случай. Това са именно няколко миннодобивни компании, лидери във всеки своя отрасъл, производство на базови минерали. Да. А в Европа каква е ситуацията? И тук ли цари оптимизъм, като на Уолл Стрит? Малко по-предпазлив оптимизъм. Вече виждаме как доходността на европейските книжа минава, на германските особено, минава над нулата. Вече Германия по някои книжа започва да плаща лихва. Това също е този малък бавен процес към поява на инфлация. Но нека да имаме предвид, че инфлацията няма да бъде някаква много силна 80%. Напротив, достатъчно е 3-4%, за да централните банкири да станат предпазливи и да започнат да направят някакъв контрол върху лихвите, което означава, че всъщност ще виждаме може би 2-3% отрицателна реална доходност. Но сега пазарите в Европа следват тази тенденция на Уолл Стрит, не толкова силно спрямо нивата си, които бяха преди една година, преди пандемията, но пък се усеща все повече и повече оптимизъм и все повече капитали, които се насочват именно към такива сектори. Трябва да споменем, че в момента вървят корпоративните отчети. В САЩ все повече европейски компании ще публикуват данните си за четвърто тримесечие на миналата година, за цялата 2020 година. Показа се много интересен факт. Първо, че компаниите надхвърлят така доста занижените прогнози от преди това, но и дават сравнително добри очаквания за тази година. Защото това беше период на локдауни все пак, четвърто тримесечие на миналата година. Да, но... Тоест отчетите са по-добри от прогнозните? Значително по-добри от прогнозите. На практика сме на невиждани нива и ако може да се направи сравнение, също нещо се случи 2009 година, когато явно анализаторите и бизнеса очакваха това да бъде ужасна година за растежи, за корпоративните печалби, но точно тогава започнаха компаниите да излизат много бързо, да се възстановяват от кризата, от самата финансова криза. И 2009, в края 2010, в началото, успяхме да видим една такова огромен превес на резултатите спрямо очакваните. Добре, при валутите има ли нещо, което си заслужава да отбележим? А факта, че доларът пада, не е новина, но не падат както всички очакват. И аз все повече и повече започвам да си задавам въпроса дали доларът всъщност не прекратява своят спад, поне временно. И дали това няма да се случи заедно с този връх на Уолл Стрит, който очаквам да видим следващите седмици. Пак казвам краткосрочен. Доларът си остава най-добрата защита по време на криза, т.е. ако доларът започне да поскъпва, акциите изостават, това е негативен знак за пазари, означава, че големите играчи вкарват пари именно в щатската валута като форма на защита. Добре, за петрола споменахме. При как изглежда перфектното портфолио към днешна дата, според вас? 50% дивидендни компании, нещо, което се държи следващите 3 години като защита от инфлацията. И останалите 50% в малко технологичен сектор, другата част в добивът на суровини. Това са тези позиции, които ще спечелят най-много от инфлационните процеси. А технологичните компании не са ли прекалено разпродадени? Там какво се случва в фанк сектора? IT сектора е скъп. Това е факт.
Но това не е онзи IT сектор 2000-та година, когато не правеше печалби и когато имаше много екзотики. Тук говоря за големите технологични компании. Компании, които правят десетки милиарди долари годишни печалби, за които локдаун и криза не се оказаха никак толкова страшни, колкото бяха очакванията. Напротив, оказа, че тези компании могат да спечелят. И аз смятам, че те ще се позиционират добре следващите 5-10 години по отношение на новите неща в технологиите, които навлизат. Изкуственият интелект, автономното управление на коли, на транспорта и така нататък. Това са само примерите. Така че те имат място в инвестиционния портфел. Освен това, те наистина се представят много добре и човек да се откаже изцяло от тях не изглежда рационално към този момент. Но разбира се, пак казвам, покупката ми изглежда по-рационална, ако има корекция и да се хвани след 10-15% спад на пазара. Може би не точно в момента. Добре, разбрах. Надявам се, не пропускаме нищо важно. Ами ще видим как ще се развият нещата с криптоактивите, защото този пазар става все по-голям и мен ме притеснява, че пък когато някакви такава голяма еуфория с някакъв финансов инструмент или каквото и да е, това в един момент може да се окаже, че има отражение върху реалната икономика. Добре, благодаря много за коментара. Пазете се и бъдете здрав. Желая успех!